Хора, дойде ми. Опа. Дойде ми. Сега ще го отварям. Моят микрофон, който се закача на бус. Оле, колко си голям бе микрофончо. Така, сега ще си го включа за телефона, само да спирам малко така на пауза. Микрофона е гол. Чакай да не се показвам микрофон, че го пред хората. И още не съм го сложила. Слагам го.